Здравейте! Искаме да представим два нови члена от семейството на тракторите Tafe. Това са Tafe 6028 Courage и Tafe 6020M. Tafe 6028 Courage, това е трактор с автоматична трансмисия, който е с два педала, които имат ревърс за движение напред и движение назад. Трактор е с товароподемност на задната навесна система 739 кг. Има три диапазона на движение: нисък, среден и висок диапазон. Също така скоростта на движение, която има трактора, е 20 км в час. Имаме различни разновидности на гуми: агрогуми, широка агрогуми, гуми за трева и индустриални гуми. Тракторите от тази серия могат да бъдат оборудвани също така с челен хварач, могат да бъдат оборудвани с кабина с парно отопление и с доста наброй различни опции, като теглич, предна навесна система, преден влом, спрямо нуждите на клиента. И да не забравяме, тракторите, които са от модификацията K6 могат да бъдат оборудвани с цачка, която е между заден и преден мост, поради причината, че тракторите имат и средния влом, който благодарение на хидростатичната трансмисия може да поддържа равномерни обороти на косене на косачката. Сега се препарваме към най-малкият член на семейството на тракторите Tafe. Това е трактор Tafe 6020M. Тракторът е с мощност 19 конски сили, с двигател Mitsubishi, но въпреки че е с мощност 19 конски сили, той има същото товароподемност като големите трактори. 739 кг на задната навесна система, има 9 скорости за движение напред, 3 скорости за движение назад. Също така помпата, която е хидростатична, има 26 литра в минута и тракторът е много маневрен, много универсален и може да върши обработка. Вече да преминем към познатата вече модификация 6028M. Това е тракторче на Tafe, което е с мощност 24,5 конски сили, също е с двигател Mitsubishi. Тук има механична скорост на движение с 9 скорости напред и 3 скорости назад. Това, което ни отличава при тази модификация спрямо конкуренцията и повечето марки на пазара, е, че имаме товароподемност на задна навесна система 739 кг. Имаме две хидравлични помпи, една хидравлична помпа, която е за сервоуправлението, тя е с 16 литра в минута. Имаме също така и хидравлична помпа за работна хидравлика, която е с 26 литра в минута. Иначе като модификации може да имаме кабина с климатик, може да имаме челен товарач, който е с товароподемност 646 кг. Той може да бъде оборудван с шлофа, с палетна връчка, с шипчове за бази